приятели от екипа на Power Beauty и мен Валери Енчев. Днес ще ви представим един американски продукт на създатели от същия екип от професионалисти и изследователи, които отговарят за висококачествените продукти на Muscle-Tech, а това е фирмата SigStar. Продуктът, който ще ви покажем днес е Креатин X3 на марката SigStar. Това е хранителна добавка, включваща във формата си три различни високоефективни форми на креатин, аргининова матрица, аминокиселин с разклонена верига, таурин и други. Освен че подобрява възстановяването, суплемента има изразен ефект за стимулиране на мускулния растеж, оголемява размера на мускулните клетки, увеличава силата и издръжливостта и има антикатаболен ефект. Креатинът може би е най-ефикасният суплемент за покачване на сила и мускулна маса. Той бързо оголемява размера на мускулните клетки, като повишава техните запаси с въглехидрати под формата на креатин. Креатинът е елемент, от който се ресинтезира АТФ при аеробно натоварване, каквито са силовите тренировки. По време на физическо натоварване запасите от АТФ се изчерпат изключително бързо за няколко секунди. При силови и скоростни движения се включва най-бързата енергийна система, която да ресинтезира АТФ. Използваната форма на Креатин X3 с доказана висока ефективност и лесна усвояемост. Продуктът също съдържа и аргинин. Това е аминокиселина, която обикновено се използва за повишаване на нивата на азотния оксид, което води до разширяване на кръвоносните съдове, по-добър кръвопоток, повече кислород и хранителни вещества. Друг негов ефект е да стимулира отделянето на растежен хормон, който е ключов за обмяната на веществата и протеиновия синтез. SigStar Creatine X3 съдържа аминокиселини с разклонена верига. Те са основните, които изграждат мускулната тъкан. Това са еолевцин, изолевцин и валин. Те подобряват възстановяването, стимулират и мускулния растеж. Това е от нас за днес, приятели. Очаквайте ни скоро в следващото ревю. Всеки от вас, който има нужда от професионален съвет или консултация, може да ни посети в магазините на Power Beauty. Очакваме безпочивен ден!